записа. Така, как беше тази седмица с задачата за много усмивки? За много усмивки. Не знам как да ти отговоря, защото в интерес на истината събота, неделя е очеизвадно, че не съм била вкъщи. Ходих до София, както знаеш. Да, ти каза да. Не, с повече хора, като се събираш, особено като са съмишленици, нали, или приятеля. Ти е хубаво, имаш поводи за усмивки. Това е да Това, имаш много поводи за усмивки. това казвам, че се срещах с много повече хора, отколкото обикновено се срещам. Ага, да. И си беше окей всичко, разбира се. Мгм. Така Това е че, много да, важно. имаш. Това е много важно да имаш съмишлените, да имаш хора, които така да ти повдигат духа. Какво стана на тая среща? Имаше ли там резултати някакви? Тя тая среща е малко ме е странична тая тема, не е моята тема. Мгм. Но като почнем да пущаме подкастите, ще разбереш, там сме малко смесени хора. Има младежи от защитени жилища, демекото институции, които сега са поотраснали, как се чувстват, как са борили. Някои са с увреждания, други са без. Имаме майки на деца с увреждания, имаме ромски Да. бисери, така да кажа. То нямам, Има, то по всички ходи, няма как да ги отделиш хората, да. имаме осиновители и това Ага, в общи линии да. има тая разнообразна хора в неравностойно положение го приеме. Това е прекрасно, че има усиновители, че има хора, които вземат и подслоняват такива деца. Да, Мгм. едното момче при нас има собствен син и второто му детенце е осиновено ромче, Мгм. Да, момиченце. да. Той е социален работник. То Той е с такива хуманитарни насочености. да. Зависи какво семенце ще посееш. Виж, те децата са като една плодородна почва, която каквото семенце посееш, това ще изникне. Не съм много сигурна. М. Аз понеже доста съм в годините наблюдение в защитеното жилище и покрай тия. Ами, ако ще да го отгледаш, ето, например, в институция след това, като е вкаран някой път им избива циганското. Никой не го учил да краде, никой не го учил да проси. Има такива хора. Тъй, М. че не съм много сигурна дали е точно така. Има много добри примери, естествено. Ако е в семейство, сигурно е доста 90% да не по-удачното. Да. Добре, Не мога да кажа, не знам. Не, разбрахме, не. че си имала поводи за усмивки. Имала ли си а, така искрен така хубав смях, с който да увлечеш и другите искрени такива емоции, хубави емоции? Сега така не мога да се замисля и да кажа, защото аз по принцип, като съм във форма, съм винаги как да кажа, в Добро настроение. зародиша на усмивките, защото понякога ги предизвиквам, нали, шугувам съм, То е правя. много хубаво. Хумор. Да, и така че да, има такива случаи, ама то не е само защото съм била с тия хора. Ако усетя, нали, че е моето място и хората, ако ме познават, нали, ми приемат Енергията. хумора, Ако усетиш енергията, да. не спирам даже, не мога да се въздържа някой път. Да. Но трябва да са моите хора, иначе не си позволявам. Да. Ето, виж какво нещо. Това ни прави достъпни, по-някакси привлекателни за хората. Доверяват се. Аз не искам да съм привлекателна за хората, не ми Искам да трябват кажа, много че хора. по-добър за общуване човек, нали, по енергията се усеща. Е,
ти усещаш по енергията дали това са твоите хора, т.е. вибрират на твоите честоти, нали, някакви. Ами сега сигурно пак ще ми се наложи с не моите хора да общувам, ама няма как, виждаш напоследък постовете ми какви са, Да, защото се налага там пак да променяме много неща, за да можем да си настаним децата, силно казано настанем на работа. да, просто да имат смисъл да продължат. Мгм. Той за родителите, той са цели семейства обричаш на безвремие. Да. Трудно, трудно е, още повече, че много е трудно. Тая тема, дай да не я захващаме, защото Даже, всичките 2 часа ще заменат. да, О, Това е моята тема, аз там съм много силна. да, ти там си гориш. А, м, успя ли да прегледаш имейла с прикачените видеа и Честно казвам, не съм, останала съм без очи да гледам други работи? 150 социални предприятия в България и колко някои безмислени са регистъра Демек на социалните предприятия в България. Трябва 2 майки да изкараме, да видим кои могат да ни свършат работа, с кои да се свържим, ще им търсим вече координати и т.н. Мгм. Малко тая тема ме е ангажирала, пък не така ми събота неделя, като пътуваш, не ти остава много. В смисъл събота неделя не ги брой. Да. Те са малко, нали, кратички могат да се слушат. Погледна, аз не знаех, че Да. така ще стане, но нямаше как. Просто трябва да се подредя малко нещата. Ти казвам, тия неща не се получиха извънредно, не ги очаквахме много сега да се случват. Мгм. И се опитвам нещо друго да направя, нали, семейно нещо, Да. защото няма как. Мгм. Трябва да се зарадвам и семейството. Да, това е важно. Да. Приоритет просто са Пък твоето за някоя семейство. работа, знаеш, по-далеч трябва да се помисли. Да. Но давам ти, нали, просто като идея, когато, нали, ставаш сутрин, докато си оправиш тоалета или нещо такова, те по принцип са кратички, пък ще те настроят на много готина вълна. Изобщо не ги отворих, там е работата. Да. Ги бях отворила, може би, ама не Да. стигнах до тях да ги отворя. Защото, нали, за Рон Гутман той много просто така увлекателно ги представи и то за 5-6 минути някъде. Но, Те ги прочетох, бе, аз мислех, че нещо по... Виж, да, четох ги тия работи. Аз много набързо ги прочетох. така. Още като ги изпрати, мисля. Мгм. Щом не си спомням, значи е станало веднага. Да, браво. Браво. Значи Рон Гутман, Нещо ме говориш от име, да. неговото видео прикачено към имейла, пък за основателя на йогата на смеха, на Мадан Катария. Той е индиец, той оттам нали, тръгва, за да може, нали, идеята му, нали, в Индия, понеже много нямат достъп до такава медицинска помощ и така нататък, нали, да има някакъв начин хората да имат един инструмент, с който да го ползват в ежедневието си, където се вика да се самолекуват или да дават кураж на останалите. Даже в много детски градини и в училища има така въведено така, час по смехо йога или там да не е цял час, поне половин час или там 20 минути да започват с такова въведение хората. Мгм. Между впрочем си я пуснах тази страхотен ден. А, много е така енергично. Зареждаш, нали? Много свежа, да, много свежа. По принцип самата дума страхотен сега не е много така окей, заменят я с нещо друго, приятно или както думата трябва, нали, когато кажеш думата трябва, сякаш нали, нещо като тягостно, задължително или така нататък. Аз гледам да заменям трябва с необходимо е или налага се, нещо такова, да не употребявам трябва.
И тия също страхотен, не употребявам вече страхотен, ами прекрасен или чудесен или нещо такова. Защото, нали, от страх, нали, самата дума корен, нали? Ясно, ама както ти дойде първоначално, аз пък Да. това са синоними. Да. Искам да кажа, че да. То, пък пуснали си на усмивката на трамвай номер 5 или на Диана Екстра? Да. Аз ги харесвам, плюс това трамвая ги харесвам всичките. Песните им доста са хубавички. Да. Техните песни, те имат смисъл, да, едно време тази естрада, която беше, имаше наистина прекрасен Да. смисъл. Аз вчера нещо, макараше да вляза в книжарницата и като влязох, понеже водих майка ми тук на културно мероприятие и влязох в книжарницата и видях, че има една книга за Лили Иванова. И я купих, нали, тя някаква нова, такава, от Георги Тошев. Той Георги Тошев. Естествено, че от Георги Тошев. Да. Много. И викам сега, вземам я за майка ми за 8 марта, ще е подарък. За Лили просто много стойностни такива песни едно време в естрадата. Тя Лилито и сега продължава. Нали, да има някакъв смисъл в нейните... Това е... Ти прочети ли там нещо малко от самата книга? Прехвърлих я вчера, защото тя е много с много снимки, с много такива биографични. Не, интересно е най-накрая признаха ли, че тя е по-голяма? Или не съм стигнала до такъв извод. Що бе? Тя не е ли 39-та? Не, 36-та. 36-та ли? Лили Иванова по принцип е 36-та на времето. Когато е трябвало там да се явяват на някакви конкурси, ако си спомняш, тогава имаха и ограничения. И тя, щеш не влиза във възрастовата граница и решават вместо 6 го правят 9, за да може да я вкарат в възраст. И тя обаче след това си го запазва, това и край. 6-9. Добре, ще се поровя тогава. Това е държавна политика тогава. То няма как да го смениш. Може, защото с нощ съвсем така, нали, прелистих да видя какво е. Може и никъде все пак да не го споменават. Но това на времето беше тук, особено във Варна. Тя, нали, завършила, понеже във Варна тук колежа, първите години са тук. И имаше на времето и набори, които са били с нея в колежа. И тъй като майка на е медицинска сестра и самата, тя е 36-та. Значи това е вярно, те ли? Да. Доказано. Да, майка ми не е завършила това колеж, тя е завършила в Шумен. Но въпреки това, като идва тук във Варна, те си споделят тия работи, колежките. Да. Тя работи. Тая възрастова група. Добре, виж какво нещо. Значи сега е 25-та, т.е. до година ще прави 90-та, ли? Да, точно така е. Браво. Да, моята майка е живот и здраве да е, април ще направи 89-та. Да. Боже, това е цяло, богатство, тая Лили направо е невероятна. От много неща се отказала, за да е... Няма как, всичко си иска своите жертви. Номер 1, да. Добре, значи, Краси, да отидем накрая на нашия файл за усмивката с предизвикателството. Идеята беше да започнеш всеки ден с усмивка. Ти каза, че имаш какво да погледнеш там внучето и се усмихваш сутрин, нали така? Да. Така. Когато отиш в банята и си видиш хубавата физиономия, усмихваш ли се? Честно казано, не. Аз не обичам да се задържам много пред огледало. Аз докато си ми е забити съм пред огледалото. Няма как да избягам, нали просто. Така, нали можеш и да не се гледаш пак. Да, естествено, че си пред огледалото. Ама точно днеска с майка си говорихме, защото тя, нали, малко сега деменцията.
И всеки път майде, краси, трябва да си пострижиш косата. Майко, стига ме нарежда, нали. Днеска пък беше, виж каква е хубава, нещо от сорта. Демек, пак за пореден път, напоследък, не знам защо майка ми реши, че аз си къдра косата, А, защото моята коса на моите години беше. мгм. И сега, колкото повече побелява, почна на самата майка. Да. Чуваш ли ме? Да, да, да. Ало, Да, чувам те, да. Ти чуваш ли ме? изчезна. Не те чувам. За образа. Така ли? Добре. А, Да. да. Самата майка ми е с къдрава коса, страшно къдрава. Ага. Пак изчезна. Сега те чувам. Чувам те, чувам те. А, Ейхо, чуваме ли се? Краси, аз те чувам. Сега Да. се появи. Връзката е, да. А, баща ми беше с чуплива коса, разбираш, а пък аз с Да. права, пък сестра ми сламена. И сега Мгм. на стари години започвам да заприличам, нали, косата ми. И майка решава, че я къдра. Викам, майко, нищо не я правя, сутринта само я вчесвам и толкова. Да, да, да. И тя ме поглежда и вика, викам, толкова се вчесвам. Аз наистина буквално втори път не се вчесвам. Да, да. А, това искам да ти обясня за държането пред огледалото. Да, да. Не ми Добре. е навик. Когато си навън, движиш се свободно по улицата, а, така усмихваш ли се на хората, които срещаш, дори да не ги познаваш? Зависи. Не точно. Мгм. Ако видя някоя майка с детенце или баба нещо или детенцето, да. Мгм. Ма, сега тук около нас има училището, като излязат уния хуни оттам и се опитват да те прегазят като коне. Как да им се усмихваш? Гледаш да ги заобиколиш. Не просто да се смееш, детска, просто устата да са леко, дали нагоре, деца казва, в хубавата. Ма то това като във връзка не е да видя. Някоя ми е с моите мисли. Да, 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 да. Така, като човек, Така, нали, да, ама те за види хора да се усмихвам, не. като те срещне и като види изражението, нали, да е Ако сте леко, непознати, разбира се как. да е леко щастливо. М, така. А, на, намери ли си нещо като значка, като Не, емотиконче, като такова, не което съм те търсила. сеща? Не си. Добре. Не. А, Стигнахме до тези позитивните мисли усмивката. За усмивката. Кое най-ти допадна? Аз ти пратих и някои като снимчици, нали, всеки ден за усмивката, Слънцето как? нали? Да, факт. Да. Ние тук тия дни имаме щастието да имаме доста слънчево време и днеска като излизам навънка и се връщам и викам на мъжа ми, стой си да си го гледаш през прозореца, няма нужда да излизаш. И той вика, сериозно ли? Викам, да бе, знаеш кой е студио навънка? Ние днеска И пък е единствения ден, дето нямахме слънце. Тия дни имахме. Днеска просто се опитваше да проникне, но явно имаше някаква облачност и вчера бяхме тъй. беше Вчера. Мгм. Да, беше някак По, си. по принцип, понеже и нали, апартаментите не са така на изток, и като изскочи, много хубаво гряла, нали, ти казваме. Викам на мъжа, айде отивай да се печеш, майка ми и тя се нарежда. Да, да, да. Като има слънчице през прозореца си е друго.
Настроението Страхотно е е. друго. Ето, настроението е друго. Имаш повече за Естествено. усмивки. Аз, например, като е облачно и мрачно времето, почва и глава да ме боли. М, Да, Лягането изглежда и го усещам веднага. Нямам си на идея защо. значи, веднага хормоните на удоволствието, хормоните на доброто, нали, настроение, те са потиснати. Когато няма хубаво време, когато няма слънце, няма усмивки, нали, няма добро настроение и всичко така се завърта мозъка. Просто и той попада в по-мрачно така настроение. Добре, Краси, ами как беше на хапването, когато пътувахте? Какви ви бяха закуските? Солени ли бяха? С зеленолистни ли бяха? Сега, ние пристигнахме там на обяд. Страната на естествено. Тук се закусих. Какво закусих? Сандвич закусих, естествено. И по пътя се взимах. Като пристигнахме на обяд, обаче не пазиха обяда. Беше 2 пилешки бутчета с картофи. Аз изядах само пилешките бутчета вътре. Нали, обелени от кожата. Салатка нямаше ли? Нямаше. Това е... Десерта не можах да изям, защото попитах я, ябълков пай беше, но видях отгоре камерали. Ага, да, ясно. И я попитах захар има ли, каза да. Тя се оказа и тя самата диабетичка жената, разбра за какво говоря. Да. Въпреки, че ми вика, аз го хапнах, ма си бих еди колко си единици инсулин. Оф, Можете ви да се ударите. Викам, не, аз нямам нищо да се удрям, викам. Нали, пред да. диабет състоянието Представяш ли ми. си много интересни, да. Ще си хапнат пък двойна доза, бе. Да, това ми се случи, казвам ти директно. Мгм. И така, вечерта, кюфтета бяха с броколи, ама другото, третото беше нещо. Ориз май беше, ориз. Да. И Мгм. викам, значи пак ще трябва да изоставя. Зато и със всичкото си нахалство си взимах една пица с телешко дърпано. Луки какво беше, обаче блата беше бял. Да, И трябвало салатка да си пълнозърнасто. вземеш, Краси. Салатка. А салатката се я взимах и се я изядах. Ти не ме Ага, чу. Казах да. ти, че първото ми беше... кажи го, да сега ми избяга думата. Ага. Моцарелата и домата, кажи ги. Салата. Теди. Разбрах там. Какво Аз беше? ти я казах и сега я забравих. Ама, защото Избягаме. да, прекъсна ми нещо, да. А, и обаче тя пицата толкова хубава тънка Да. и където е борда, аз пък не го изядах него, само където е телешкото и лука и пиперчето и труфел и тън-та-та-та. Хапнах се, добре ми се отрази пицичката. Мгм. И това. Другите и десерт хапнах. Аз не съм хапвала десерт. Въпреки, че имаше нещо с тиква, но беше с захар. След това е добре да имате някакво движение. Разходихте ли се хубаво? Ние от ресторанта трябваше да отидем до хотела. Прекрасно. Ето това е. 200 метра се разходихме. 200. Поне 5 минути, 10. Добре, е така. Да, ние докато... Да, всъщност така беше, защото софиянци се изпращахме да си отидат. Ето, да се разтовари човек. Точно така, храната малко, въздух, дишнеш. На другия ден бяха, много хубави бяха сутрешните круасанчета, чайчи и малко кафенце с мляко пинах. Там имаше от тези саламчета, кашкавалчета, знаеш ги как ги подреждат, от И тях домати хапнах. краставици няма ли? Има си домати и краставици, сложих си, разбира се. Тейце, ето. Да. С протеин. Прекрасно. На обяд беше много странно, те го казаха, как го казаха сега, лазаня, ама то не си беше лазаня, то си беше чистата фалшива лазаня, която аз правя с телешка кайма. Ага.
И беше с телешка кайма. Да. Хляба, понеже беше бял, аз не ядох. Десерта беше еклер, не го ядох. Салатка нямаше ли? Нямаше, няма. Много странна работа, няма салата. Да. И след това се качихме на самолета и се прибрахме вкъщи. Мгм. По-бързо се прибрахме, отколкото на отиване. О, браво! А, Да, ние обикновено даже летиме и на отиване и на връщане, ама този път нямаше да ни се получи, няма удобен самолет, с който да отидем. Ами, за колко минути или за час ли как стигате? За колко време? Самолета ли? Да. 40 минути, бе. Ихи, Ти браво. повече се приготвяш, братче, те докато ти разкажат, ти раздадат водата и чай, те минават, ти събират, ти кацаш. Много хубаво едно време и в Русе е имало летище на Штръклево до София, ама те иде. Сега Едно виж. време много летяха самолети. Да. Няма да забравя за моята сватба, значи това е 85-та година, софиянците всичките дойдоха със самолет, си отидаха със самолет. Прекрасно. Беше 22 лева, беше 5 лева по-скъпо, отколкото с влака. 5 лева на него време бяха пари. Да. Но по този начин направиха хората, за да могат да пристигнат събота, нали, по-навреме и в неделя да си тръгнат, за да... А Краси, беше ли си взела от твоите ядки? Да, Мгм. бях си взимала сурови бадеми, Мгм. но не се наложи да ги ползвам. Върнах си ги. Да. Вземаш ли си плод като пътуваш? Не, още повече на връщане пък със самолет няма как да вземеш всичко. Да, Повярвай ми. самолет. Там проверяват. Да. Мгм. Аз като тръгваме някъде, защото да, с колата пътуваме, по принцип винаги си нося, Колата е друго. да, една кутийка имам, дето си режа няколко там плода, например ябълка, портокал или нещо такова. И накрая вземам си и ядки, значи сурови ядки винаги има вкъщи такива кашо с бадем. Мгм. Нали? Даже си нося в чантата, за да мога да, нали, когато Нали ти преди казвам, йогата нещо. Да. взимах си едно пакетче с бадем бяха сурови. Ето тук са даже при мене. За всеки случай. Значи, когато Краси нямаш салатка, както е било на обяд, е добре да хапнеш малко фибри, нали, тези ядки. Просто да са, защото веднага протеини и въглехидрати с нали, месото и картофите почваш, а пък е добре първо да има някакви фибри. Така че, когато нямаш салатка, гризваш. Картофи не ядох. М? Картофи не съм яла. Да, ама такова. Месото, да. Хубаво е някакви фибри. И Ако не няма. всеки път се получава. Да. Не, просто казвам, нали, като идея, защото, нали, имахме в предната, там, по-предната тема за протеини, мазнини, въглехидрати. Нали, идеята е а, въглехидратите, протеините, нали, са облечени с нещо, с фибри, например. Ами, в интерес на истината, за първи път на заведена такъв, той може би е супер луксозен хотел, ама някакъв, как да ти го обясня, хотел на бъдещето едва ли не. Те. Защото там нямаш, не си отключваш стаята с ключ-карта или А, с те? телефона. С телефона. Не ми се е случвало до сега, да. Ами, да, не ти се е случило, зато и ти говоря. И някакви такива по-странни работи всъщност нямат еднократни чашите са стъклени вече. Връщат се към нашето старото време, дето си беше, ама сега, що им трябваше да напрехвърлят на там. Нямаха и даже и вода. Обикновено имаме заредени бутилки вода, този път нямаше, разбираш.
А Не, как не, беше с такива водата? леко неща. Как беше с водата? Да. Защото, нали, е важно хидратирането. Повярвай ми, пак си изпих водата. Аз си носех плюс това и шишета. Прекрасно. Не, без вода. Значи шишето го хвърлих преди летището, Да, защото на всичкото отгоре знам, че в самолета ще ми дадат водичка. да. И можеш и на летището, въпреки че е скъпа, пак да си купиш. Мгм. 4 кинта на малко шишенце. Да, а през останалото време вкъщи, през седмицата, понеделник, вторник, как беше А хапването? хапването как беше? За Нещо хапването зеленолистно има ли в твоята кухня? имаше спанак, имаше как. И кога? Им при 2 дена Да. спаначена супа беше. Спаначена супа. Прекрасно. Сега си правя в момента, няма да ти хареса обаче какво си направих, мъфини с овесени ядки, банан, 2 супени лъжици кленов сироп и сега ги 2 яйца и толкова беше май. И сега ги изпекох и даже идвам насам, мъжа ми вика, на хубаво мирише, какво е да? Викам, нищо няма за тебе. Виж какво, това е добра идея. Просто, нали, е добре да го едеш след нещо като фибри. Значи, например, няколко ядки, след това, нали. Това ще го закусвам, ето. Или мафинката ще е накрая, като десерт. Разбираш ли? Това са... чакай да ти обърна хубаво. Да. Те си седят тук до мене. Така. Да. Значи сутрин и аз почвам, нали, с ядки и след това с супичка. Нали, въпросът е да не е веднага нещо такова, нали, тестяно, да има нещо като Ема фигура. това тестеното е овесени ядки, то няма грам брашно. Да. Въпросът е, че да, не е зеленчук, деца вика. Да Не е зеленчук. така. Ами е нещо печено, да, все пак минало там някаква обработка. Аз също казах ли ти, че за Иванов ден бях правила едни бомбонки, такива с запечени фастъци, запечени слънчогледови семки, които са смлени в чопъра с накиснати форми и насложих към тестото, нали, овесени ядки, защото водата, която беше накисна нали, тия форми, я сложих и водата, защото за да стане такова като тесто. И Форми ли сте види? форми в тестото, Добре. сложих и овесени ядки, такива смлени. Тестото от какво ти беше? От запечени фастъци, запечени слънчогледови семки. Само... Смлях ги. С овесените ядки. Вътре в самата бомбонка, нали, като я оформиш, ще слагам напоени стафиди, нали, с уиски, с ром. Аз в случая имах вишновка и с вишновка. Правиш пияни вишня, Пияни вишни едно време. Оле, колко сладки бяха! Не ми напомня, че направо много сладки. Не. А пък тези бомбонки бяха много таман на вкус, така готини. И като ги занесох и колежката вика, като изям 2 има засищат. Така че да. ядки. Нещо като какао сложи ли? Какао този път не съм, обаче рошков може да се сложи. Рошков какао, да. Имаме, да. Вървим. Той имам една рецепта, сега едва ли не стават като тия, как да ти го обясня. Не мога да ти кажа как им е точно името. Има ги и в Lidl ги продават, от тях ще взема сега да се направя. Рафаел? Бяха орехи вътре и после накрая се отъркалват в какаото. Трюфелите. Трюфелите, да. Трюфелите, да. Аз ги правя. Значи, накрая ги овалваш в каквото си харесаш. Аз имах такова
Орехи се смелиха орехи, нали, в орехи, но съм ги обалвала и в какао. Може и в Имам аз и кокосови. смляно кашу имам, в него ще Може, обаля да, малко. може и в кокосови стъргочини, бе, каквото ти И харесва. това имам, да, имам и това. Така. В каквото ти харесва, въпросът е, че стават много хубави, пък много издържливи, понеже майка ми ходихме тая седмица да я видим и бях сложила в хладилника в една кутийка и занесох и хапнах аз, нали, да видим да не са нещо мръднали, обаче нищо им няма, братче, и тя много ги хареса. Ами, защото аз да ти кажа честно, не посягам към сладко, а ми се хапва. Да. По такава форма правя. И те пък хем засищат, хем са и деца вика бомбони. Да. Ама нали ти казвам, прегреших с той бялото брашно, ама слава богу, нищо фатално не ми е станало. Да. Слава Богу, да. Защото някой път, айде тук имаше избор, нали? Тя наводи на такива се по-изтънчени места, дето имаш избор. Има 20-30 манджи. Ето, Да. прекрасно. Салатите, нали, можеш и цезари, всичко, нали? Да, Така като, преди беше като в моята. хепи. Да, като в хепи. Да, Аз много им харесвам да. на салатките в хепи, защото имат и киноа, и спанак, и... И те тук имаха всичко. Да. Обаче аз реших, че вече бях гладна, защото бутчетата не ме заситиха, нали ти казвам. И викам, този път, че си хапна малко повечко. В смисъл, колко повечко, ние ще седим до по-късно, ние седяхме до 10 часа. Да. И си дръннах набързо салатката, капрезито, което беше доста хубаво голяма, беше очудима даже. Обикновено са 3 парчета доматчета и 2 сиренца. Този път беше цял домат нарязан голям. Това ми направи впечатление с 5-6 парченца от Да, моцарелата. Така. И викам, нали, другите около мен също може да чопнат от пицата, защото тя беше голяма, в интерес на истината. И си чопнаха Да. нормално. А сега какво имаш за вечеря вкъщи? Тази вечер още... Боб бе? И аз имам боб с зеле. Боб имаме, да. Боб плюс зеле, а пък Тоест, другата ми манджа е зелен боб. Яхния. Не, не обичам зелен боб. Така ли? Аз пък днеска бати Ванко дояждам мусаката, а пък аз си ядах пилето с броколи, карфиол и сладък картоф. Добре звучи. Дето майка нещо, какво му пита майка ми днеска, бе, викам, хапвам го, ама не ми е вкусно. Тя, що не ти е вкусно? Викам, защото като няма чесънчето и лютата чушка, на мен не ми е вкусно. Пак не смея да посегна към лютата. А салатката днеска беше салатка снежанка си направихме. Вчера беше моето любимото цвекло. Цвекло. Ние всяка вечер се правим цвекло. Оня ден какво хапнахме, защо не ядахме цвеклото? Да. Печен пипер с чесънчи. Печен. Беше оня ден. Защото по оня ден пък свършихме доматите и краставиците свършихме. Аз да ти кажа, ти ме караш да вземам зимата домати и краставици, аз не обичам да ям. Не. Кисело зеле, бе. Вземи си кисело зеле. Аз не те карам домати и краставици. Ама да ти кажа, много кисело ми идва, а ние тази година нямаме зеле. Нашата трошийка. Ама и тя свършва. Да, бе. Значи, сега зимата минаваме на сезонни зеленчуци. Ряпа, Салата цвекло. с зеле с моркови, тя, нали, традиционната. Другото цвеклото, нали, с какво ти хареса, аз цвеклото го правя, нали, с прас, с моркови. Даже сега съм си взела от тези дългите репи, дайкон ли как им викате. Дайкон се казва, да. Много хубаво, да.
Много хубаво с нея. Да. И Тя алабаш. Ние да, ядем алабаш също. алабаш, такива репи и минаваме на такива и на кисело зеле, което нали, е неферментирало, то си на пробиотици си има, така че за подхранване на Аз, ако ще видим червата. как ще стане, тъй като Варна обявиха грипна ваканция, естествено. Да. Аз си ходя навсякъде с маска, мъжа ми никъде не излиза. И ще Мгм. видим дали утре ще ме закара до Kaufland, пускат Да, цвеклото на 99 стотинки, да мога да си взема 2 кг цвекло. да. Ще си го сваря и ще си го накисна, ще си го мариновам в буркани. Да, Да си ето. имам поне за 2-3 салати. Еми да, Освен, нали, суровото, което. ама ти можеш да си вземеш краси и такова бе. Ако не щеш да купуваш готово кисело зеле, може да си вземеш прясно зеле, да си го намачкаш и да си направиш Да, ферментация. ама сегашното зеле, ако се забелязала, за нищо не става. То Еми, е, нали знаеш кое е българското? С да, пете. да, кюсе. Няма такова. С трие. Да. Всичкото е с три, само да го едеш за прясна консумация. Не става за ферментация. Ами, може да си направиш пък с други зеленчуци, нали, на ферментация, такава, с Извинявай, ама броколи. то е много скъпо и няма смисъл от това нещо. Да. Да вземеш то и вземеш оно и вземеш, то ще ти да е златно. Това е безмислено. Еми, то същата работа, нали, като го вземеш от магазина, то пак се струва, нали. Искам да Не, кажа, ама ти като ферментирано. вземеш да го правиш, няма да вземеш 1 кило, ще вземеш поне 3 кила. Мгм. То не се заслужава иначе да си играеш, разбираш, ама това се опитвам да ти кажа. Да. А пък аз тази зима, за съжаление, нали, не бях добре хич и а, не можах да се направя трошия, не можах да се направя зеле. Колкото успяха, ма зелето много малко сложихме. Съвсем мъничко, то беше накълцано и то свърши за... Нямах даже тази година кьопъл, патладжан не можах да се направя. Аз обикновено си правя буркани. Да. Ние си направихме какво? Печени чушки и лютеница. А вие сте на село, аз ти говоря тук в града на Да. клона. При майка ми, те. Значи, добре, приключваме темата за усмивката с идеята, нали, да ги изгледаш тия видеа, те са кратички, които да ти дадат така а, отскок, нали, по темата. А пък другата тема е за силата на благодарността. Аз по принцип много така това е моята тема, защото преди колко години да беше, може би 7 ли, присъствах на един такъв семинар, който беше много нали, трансформиращ за мен и точно спечелих едно такова предизвикателство, в което имаше как да си нали, изказваме благодарността всеки ден. След това пък попаднах на една книга Вълшебството на Ронда Бърн. Не знам, чакай да се пръблъра тук да я видиш. И имах много такъв, ето я, Вълшебството на Ронда Бърн. Това, значи, тя е авторката на Тайната. Ако си чувала за Не. нали, филма Тайната. Той е много интересен. Това е другата и книга Вълшебството. И тя за 28 дни всъщност а, поставя, изгражда ти навик да бъдеш... опа, чакай, че се скрих, бе. Изгражда ти навик да бъдеш благодарен дори и за най-малките неща. И тази книга дойде при мен в един такъв момент, когато имах много такъв тегъв момент нали, в семейството. И благодарение на нея успях така да изплувам и да се съхраня ли, как да кажа. И от тогава нали, приключвам моя ден с благодарности и започвам моя ден с благодарности.
А, нали, не знам как е при теб, дали имаш така изграден навик да си казваш такива благодарности заедно с нали, молитвата на нашата Отче наш, така заспивам с молитвата и с благодарностите, така нали, се събуждам с молитвата и благодарностите. И просто от тогава нали, започнаха някакви трансформации при мен и да, нали, деца казва, Създателя някакъв по магичен начин започва да изпраща при мен хора, събития, такива. Просто така, нали, не знам дали си го изпитвала това нещо, да, нали, без да очакваш нещо, да ти се праща нещо, което ти помага в твоята мисия. Аз, знаеш ли защо се замислих? Да, А, на 2 декември си направих изследването за хеликобактера. ага, И да, казах, помолях се така, аз не толкова на Господ, колкото на Божията майка. да. И казах, че ако са добри резултатите, си давам обет, че 1 месец всеки ден ще ходя в църквата и ще паля свещ. Да, това е прекрасно. И от тогава, а преди това беше, точно си бях решила, че на всяка 22-а дата ще влизам и ще паля свещ. Но това от 2 декември насам така. Мгм. Знаеш какви бяха резултатите, положителни, всичко наред. Да, да, да. От тогава един единствен път забравих да отида още в началото. Просто забравих. Една неделя беше. Понеделника запалих свещ от 2 лева и се помолих, нали, казах, признах си за какво, И що, то как. признат грях, да, деца казва, да. И трябваше за 1 месец, т.е. трябваше да свърши някъде на 3 януари. Обаче Иванчо ни беше, нали, леко добре, бяхме, знаеш, казах ти, че не съм добре. Да. И се бях помолил, викам, сега ако Иванчо до понеделника се пооправи, живния както трябва, още 1 месец ще ходя в църквата. И Иванчо живна. Да. И продължавам да си ходя всеки Божи ден. Сега, като ме нямаше събота и неделя, нали, като бях в София, Да. понеделника, демек, вчера ли беше това или оня ден? Косменеска Не сряда, си да. сряда. Значи оня ден, да, оня ден. Направо отидах и си взимах свеща от 4 лева. Да си изплатя греха, нали? Силно казано. Тата иде. Всеки ден се отбивам до църквата и за какво се моля и за какво не съм моля. Аз точно това се обръщам към Божията майка. Ще кажа защо, защото и тя е майка, и аз съм майка. Да, да, да. И ми се налага да съм здрава заради сина си. Да, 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 да. И това е. Сега в момента аз съм доста чувствителен човек, сега в момента, нали са. Зато и се замислих малко, Ами да ти че кажа, без да съм чела книги и прочие такива да, работи, аз да, ти го правиш вътре по в интуиция. себе си. По интуиция, вътрешния глас, прекрасно, така е. Аз някой път нали, ме тегли към църквата, отивам, запалвам свещичка и по принцип благодаря. Тя, сестра ми, нали, ми даде тази идея, защото нали, да го молиш, защото тя занимава се с енергийна психология, техника за емоционална свобода, нали, такива пренареждане на матрицата и казва, а, за да го молиш за нещо, значи нещо, че липсва.
Обърни го, нали, като отидеш и благодари. Благодари, нали, за всичко, нали, за каквото се сетиш. Благодари. А, Така, от 10 дена благодаря. да, точно, да. Благодари, защото когато молиш някакси, хората молят от липсата. Нали, дай ми то и дай ми оно, ама не е това. Точно на благодарността. Когато говориш от името на благодарността, нали, ти говориш от името на изобилието, от името на добротата, от името на а, удовлетворението, нали, и точно за благодарността, аз много ми е така тема и за това много я развих тук. И по принцип благодарността ни помага да бъдем по-щастливи, по-удовлетворени от живота, по-състрадателни към хората. Нали, когато ти имаш такива блага, нали, благодаря. Ти си дарен с някакви блага и благодариш за това и ти си по-така състрадателен и по-щедър, нали, да даваш и за другите. Ставаш по-креативен, изпълнен с повече позитивни емоции. В тебе започва да има повече надежда, нали, за по-добри дни. Някак си ставаме по-смирени и готови да прощаваме. Не знам, нали, при мен е имало, защото съм работила с хора и така нататък. Има хора, които наистина са ме изкарвали. Аз някой така толкова много, нали, да ме ядоса, чак да не мога да имам някакви негативни, нали, такива чувства към него имам. И това съм го преодоляла и съм го вече, нали, простила съм от деца, казва. Не мога, аз с прошката нещо не ми се получава. За да може, ами това е някаква, как да кажа, ти се освобождаваш. Защото Не мога. нещо тегне върху тебе, такова и ти като прощаваш, някои го мислят за слабохарактерност, но не е. Ти като нали, прощаваш и се оттърваш от този товар и сякаш се освобождаваш. Ама аз съм се освободила от тия хора, на които трябва да прощавам. Те вече не са около мен. Аз съм ги зачекнала край. Да, Те не и съществуват за то... мене. Не искам да им прощавам. Просто край не са при мен. Толкова. Значи, Свърши. едно, Да, аз съм едно от изключително крайен човек. трансформиращите сили на благодарността е, което научих в тази книга Вълшебството, че може да си благодарен и за негативните неща, които са в твоя живот и за О, да! Аз съм негативните хора благодарна. също. Да, просто им бъди благодарна, че те са ти показали, че това отношение, което са имали те, не е окей. И ти благодари на себе си, че си сложила някакви твои здравословни граници, нали, от тая гледна точка. Да бъдеш Знаете благодарна. защо се усмихвам? Какво ми се случи на летището сега? Дома Да, отваря. Минаваме там за билети, за това, зад нас един човек. За същия полет. да. Чакаме вече там на гейта да накачат на автобусчетата за самолета. И то с мъж ме гледа определено настоятелно. И в един момент казва: абе, извинявай, ти не са ли казваш Красимира, вика, и едно време да живееш на улица Рила. И аз сега веднага викам, не, викам, аз продължавам да живея на улица Рила и се казвам Красимира. И той почва: не ме ли помниш аз така, и ми говори за неща от преди 36 години. И този човек, значи, има предвид, аз, може би наистина сме играли заедно, но аз не го помня. Нито името ми говори нещо, нито физиономията, нищо Не абсолютно. си запечатало, да. А той ми казва: помниш ли едно време как пред вас играехме на лимки, как играехме на... И ме връщат неща, които така е.
Факт, явно той е бил. И вика, аз още като те видях, те познах, вика и гласа като чух. Викам, ти сериозно ли ми говориш, че при толкова години няма как да... Очудих се, даже приятелката ми като седи с мене и тя така гледа. И му викам, спри до тук. Не дей повече да разказваш, защото тия години са уния години, в които аз не бях много добър човек. Малко издевателствах над другите, повечко се биех, повечко. След което, нали, на 14 годишна възраст, вече като ми се случиха тия здравословните неща, аз коренно се промених. Наложи ми се, нали, да полежа малко повечко, да позразсъждам, да попрочита бая книжки. Просто Да, така ми се тече живота. да. Това ти го казвам за това, че много пъти съм била благодарна. Никога не съм казала как можа на мен да ми се случи това. Не, напротив. Антака, да. Избрала си да си не позиция на жертвата и да се оплакваш и да се вайкаш, защо на мен. От печелившата... Не ме виждам да се оплаквам. Да, и аз. И аз не обичам такива хора. Просто те ти Майка, като изключват. вземе да ме пита някой път, няма да ти се оплача, няма да ти кажа и толкова. Да, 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 да. В тази връзка, нали, защото казваш, нали, да съм благодарна. Да, благодарна съм на всичко, което ми се е случило. Мгм, Аз съм се мгм. случили много препятствия. На 20 години, на 14, нали, окоцах, на 20 ослепях, на 22 вече с операциите, като тръгнаха, след това като се изпотроших ръце, крака, катастрофи, всичко ме е минало. Деца казва, Краси, имала си уроци да вземаш то. То всеки има такива уроци по пътя, нали знаеш? За да... Това казвам, в предишния живот какъв изрод съм била. Виж какво. Винаги в нещо положително имало в теб. Просто обстоятелствата явно са изкарали другата твоя страна. Не знам. Мгм. Така че това е Аз ако не съм позитивен човек, не знам как. Аз не разбирам друг начин за живот. Да, значи по принцип благодарността я има в твоя живот, но благодариш ли на хората, които са направили нещо за теб? Добро. Разбира се. И разбира се как. Как да не благодаря. Аз не знам, то може би ще ми излезе другия ноември. Много рядко, защото пиша в Фейсбук или тем подобни. Качвам на разни работи, ама не съм много активна. Там благодаря на много хора, които са ми помогнали за яско. Да не мислиш, че тия успехи съм ги направила тук сама със семейството. Да, да, Няма такова. ако няма и други Толкова хора, народ ми е които- помогнал. Толкова неща. На толкова хора имам. И там споделям в един пост, че благодаря на много хора, нали, най-вече на един човек, което, нали, това е съвсем друго вече. Да, Но да, това да. искам да ти кажа, че няма как човек да не е благодарен. Точно, точно. За да засилим тази сила на благодарността, да я умножим, да я утроим и така нататък, нали, да се разраснат нещата, съм нали, написала един дневник за благодарността. Той е 7 дена, нали, може да си го продължиш, ако искаш, но просто тия 7 дена ти показват по какъв начин може да създадеш някакъв навик за благодарност, нали, в живота. Просто да си... Ами, Да, всяка вечер благодаря, ти казах. Всяка вечер си лягам, кръстя се и си благодаря. Всяка така. вечер. Ами ето, първия ден, ти ще си го видиш, но просто ти казвам каква е последователността. Първия ден е да отбележиш 3 добри неща, които са ти се случили през изминалия ден. Нали, просто говорим за изминалия ден. Първия Мгм. ден е това. Нали,
някой ти е казал нещо хубаво, някой ти е направил, ти е сготвил или пък ти, нали, нещо такова. Втория ден отбелязваш 3 добри неща, които другите са направили за теб през изминалия ден. Нали? Това е някой друг. Благодарен съм на еди кой си, за еди какво си. И нали какво е предизвикало това добро от тебе. То е просто няколко минутки отделяш в края, нали, на деня. И ясно, нали, не забравяш, че аз живея много затворен живот и не се срещам много с различни хора. И ежедневието ми е доста сивичко, което аз си го обожавам да е сивичко. И най-щастлива съм, когато не ми се случва нищо особено. Така, нищо. Пак имаш за какво да благодариш. Аз накрая на имейла ще изпратя едно видео, медитация за благодарност. Точно там, през цялото видео има благодарности за какво ли не. Можеш да благодариш, че днеска има слънце, нали, огряло е слънце днеска, нали, на нашия ден. Можеш да благодариш за семейството си, можеш да благодариш, че си срещнал приятел или си помогнала на някаква животинка или нещо, някой да пресече улицата. Такива неща. Ти какво си мислиш? Те не са някакви колосални неща. Просто това видео ще наведе на мисълта за какво може да си благодарна. Ти може да си благодарна за хиляди неща през този ден. Просто попълвай си този дневник, за да създадеш този навик, за да може мозъка да почне да мисли в тая посока. Третия ден пък се замисляш и отбелязваш 3 неща, с които ти си благословена. Някакви твои силни страни, някакви твои таланти, някои възможности, които са се изправили пред тебе. Някой от семейството, някой приятел или изобщо, нали, 3 неща, с които ти си благословена. Не те чувам. Така ли? Аз те чувам, Краси, чуваш ли? Не те чувам. Сериозно? Нищо не чувам. Okay. Сега добре. Добре ли е звука? Чакай да усиля. Сега чувам, да. Сега вече те чувам. Усиля. Добре. Така, значи ден трети към 3 неща, с които си благословена. Нали, твои таланти, способности, възможности. Това е лесно. Разбрах. Четвъртия ден, нали, той е малко по-така особено. Нали, може да си представиш твоя живот като някакъв роман или като някакъв отрязък, нали, от нещо. Все едно, че е глава от един роман. Например, както това, нали, сега се е случило, нали, с твоя син, че е бил там в общността, с която е работил и така, и това нещо е приключило. Нали, това нещо като някакъв роман, пък ще продължи нещо друго, нали? И ти всъщност да бъдеш благодарна за 3 неща от това нещо, което е било и е приключило. Разбираш ли? От този отрязък, нали, от твоя живот. Да бъдеш благодарна за какво, нали? И тук с няколко въпросчета те навеждат, нали, какво точно така можеш да напишеш. На 5-тия ден ти избираш нещо, което много цениш в твоя живот и за което си много благодарен. Че се е случило, че е дошло при теб, че, нали, може да е колега, приятел, нали, разбрах. любимо занимание, хоби, такива неща. Тук също има въпроси, които ти помагат. 6-тия ден пък се връщаш, нали, назад във времето и си спомняш за някой, който си много благодарен. Много благодарен
и можеш да му напишеш такова благодарствено писмо. Разбираш ли? И ти се Мгм. решаваш вече, можеш да му го изпратиш, може да се срещнеш с него или може просто да остане, нали, при теб, просто да изразиш, това е с идеята да се научим да изразяваме нашата благодарност. Разбираш ли? Разбрах. Така. И в 7-я ден, нали, това е най-голямото предизвикателство, дето си говорихме, да се научим да благодарим и за негативните неща, които са ни се случили в живота, защото те може да са ни отворили вратите за нещо хубаво. Например, на мен ми се е случвало, нали, няколко пъти, аз съм била на борсата, нали, останала съм без работа. И, нали, когато си в такова състояние, повечето го приемат за нещо негативно. Но аз пък го приемам за, нали, от другата страна, че когато затвориш една врата, нали, тогава ти се отварят други врати. И точно така стана с мен. Нали разбираш? Така че, Разбирам ето, чудесно. избираш си нещо, което ти, да, негативно, но след него... Ама почина 58 да си търсиш работа, да къде ще я намериш? А, ами, да, предизвикателства има. Винаги предизвикателства, трудности. Понеже даде борсата е работата, за пример, за това, че отговарям. Да. Така, по някой път Не, става. аз в интерес на истината не си търся работа и не съм и търсила. Да. Няма и да си търся, защото си знам здравословното състояние. Това е много ограничено, което бих могла да върша, което е безмислено начин да търся. Тя или ще ме намери сама пак, както винаги работата, или няма. Мгм. Не е проблем. Но ти имаш някаква мисъл, така ли? В За смисъл? това. Имаш някаква мисъл за работа. Искам да кажа, че чувстваш, че имаш какво да дадеш. О, мен деня ми не е празен. Да. Имам колкото си искаш работа в къщи, наоколо, приемеш като Но ако каква да имаш е. мисъл, нали, нали, за нещо, което можеш да вършиш дори на 4 часа, нали, да е, значи имаш някаква идея, че имаш нещо какво още да дадеш, да имаш принос. Искам да Сега кажа. имам задача, имам принос да свърша, колкото и странно да ти звучи, да променям закони даже. Да. И там ти имаш мисия. Да. То ти е, да, Това като сега ми мисия. е най-важното. Това ти е като мисия. Така е. Мгм. То пак излезе на дневен план. За съжаление, мислех, че съм приключила, обаче улови. Ето, предизвикателство. Еми, Да. ще се А, преборим, мисля. ами, а, То ще се чуи. ще успеете. Значи, да се преборим, ти са, нали, на силата на мисълта, значи, че ще е тегаво, ще има борба. А, обърни го. Обърни го да е, нали, че ще успеем заедно, нали, с хората, с съмишлениците, ще успеете. Не, ние сега ще се борим, пък накрая ще успеем. Ето, пак се проектираш за борба. Да. Като се проектираш за борба, ще се бориш. Нали знаеш, Еми, каквото повикало, такова се е обадило. Каквото посееш, това ще пожениш. Значи, ако се проектираш за борба, наистина ще се бориш. Ако се проектираш за успех, ще успееш. то не зависи само от мен. Аз Да, съм бе. една брънка в тая, една мушица в тая такова. Двигател съм. И трябва да пусна напред други хора, защото вече не ми се ходи напред. Омръзна ме. Нито ми се ходи по студия, нито ми се ходи никъде. Не ми се занимава. Така ще Писнала ме. стане. Така ще стане. Както си го Надявам се. проектираш, така ще стане. Над- Надявам се. И така, предизвикателството, нали, за тая седмица е да си разпечаташ, да си попълваш това дневниче. И още две упражнения, които аз си ги правя за поддържане на този навик и на този дух на благодарност, за да не забравям. Всяка вечер съм си едно камъче, може би от
от морето това камъче, защото е много гладко. Нали, съм си го избрала. И съм си го нарекла, нали, вълшебно камъче. То е, нали, тази идея е взета от филма от книгата на Ронда Бърн "Вълшебството". Значи, вълшебното камъче, вземаш го в ръка и благодариш за първото нещо, което нали, се сетиш през деня, най-хубавото нещо през деня. Най-хубавото нещо през деня, което ти се е случило. Нали? Вземаш си така камъчето и си благодариш. Може да са повече неща. Дай Боже, много хубави неща, нали, да са ти се случили през деня. И другото нещо, нали, още като си отвориш очите, да започнеш с благодарности. И то, нали, благодарности в смисъл такъв, че да си прехвърляш мислено нещата, които си планирала за деня, и като филм, нали, като филм. И да видиш тяхния положителен резултат в края на деня и да благодариш още от сутринта за този положителен резултат вечерта. Разбираш ли? Все едно, че се е случило. Тоест, ти си проектираш деня като успешен. Нали? Това е нещо, което ти си замислила, ти го виждаш като реално. Това ама малко не е в моето. Да, да си го представиш. Значи аз с визуализацията също така не съм окей, но сестра ми подсети, защото тя, нали, работи с енергията там и казва, важното е да усетиш енергията на успеха, че това нещо се е случило, нали, толкова, нали, може да не го визуализираш, ма като енергия, да го усетиш, че е станало, че е било успешно. Така че... Не върша чак толкова велики неща. Които са прозрачни, ежедневни. Това не е велико нещо. Нали? Просто да си проектираш деня, какво имаш, някакви задачки да случиш и тъй нататък, и да си ги проектираш, че ще се случат. Тоест, някакви препятствия няма да изникнат. Нали? Всичко ще се реализира така, както си го представиш още от сутринта. Така че ние сме сценаристи, нали, на нашия живот и с изборите, които правим всеки ден, нали, пишем сценария на нашия живот. Нали, съгласна, Красе? Сигурно. Не съм се замисляла. Така е. Ами, така е, защото аз един път така се замислих, когато, нали, се срещаме с някого, споделят ни нещо, пък това станало, пък това станало, някой че се е оплакал за нещо, нали, и всъщност, като се замислих и бях казала на една моя позната, ами да, ти си в това състояние, защото ти си избрала да бъдеш, нали, в това училище, да бъдеш с тази професия. Нали? Те избори, които си ги направила ти всеки ден, това ти е водило до сегашното ти положение. И всъщност ние търсим причината отвън, че някой друг е виновен или нещо в нашия живот. Пък всъщност ние сме творците и в нашия... напълно в нашите възможности е да кажем в каква посока, нали, да продължим нататък, като избереш нещо друго, нали? Така. Така че, Краси, пожелавам ти наистина успех в тази мисия. Аз съм уверена съм, че ще имате успех, че ще имате подкрепа, че ще имате съмишленици навсякъде, където отидете, нали, с тази идея. Просто защото е назрял, нали, момента. Не е толкова лесно. До ние политиците трябва да им дадеш не само въпроса, ами и отговора, защото те в противен случай не знаят какъв е отговора. Това е трудното.
Ами, Че аз да, още не знам като, какъв е отговора. те като нямат, като не са врели и кипели в това, значи има една приказка, като дойдеш на мяра, хващаш вяра. Нали? То така е. А, Трудна работа. но Няма въпреки значение. всичко има, нали, има и читави хора, нали, ние си мислим за политиците като за нещо, О, което... има, да, има. Ние Да. вече сме хванали една депутатка, сега ми трябват малко повече. Ага. Всичките трябва да са повече, не само един депутат. Ами не Сега, познавам депутати, ама те имат приемни дни, бе, аз не ги познавам. Какво си да, да, мислиш? да. Добър ден, отиваш, носиш, той ти Да, казва, да, да, да. става, да, не става. О, така, верно, виж, да. Прекрасно. Искам нещо да ти попитам, ти Да. нали си счетоводител или мъжът е счетоводител? Кой от двама бе? Ами, финансисти сме и двамата, да. Ама финансисти, а мен ми трябват по-скоро счетоводители, не толкова с финансисти. Счетоводител, аз съм, в момента съм счетоводител и ТРЗ и касиер и знам си какво. Така, Не съм била в чувала ли някакви си? казуси. Нали, ако не го знаем, ще питаме. Не се притесняй. Това ми е идеята. Чувала ли си за това, дето като си плащал през посттерминал, т.е. с карта, Да. над, над 500 лева или какво беше? Разбра за какво ти говоря, нали? Има някакви такива, да, А неща. какво трябва да се направи? Да се подаде някакво заявление ли в НАП ли? Къде? Ами те Трябва да си мисля, че вземеш са от банката свързани. извлечение ли? Те мисля, че това нещо мисля, че е свързано с годишните данъчни декларации, може би. А, Така. значи, трябва конкретно, нали, да питам съпруга да вземе някакъв образец или някакви там пояснения, ако имат в службата, защото... Не, аз ще взема образец от нашата тук данъчна служба, но ме е по-интересно как ще разберат, примерно, че съм ползвала, защото се касае за съпруга ми, не за мене. Той е на трудов договор. За тях говорим. Аз нямам какви данъци да ме връщат. Да. То те сигурно от данъци за имотите няма да връщат. Те ще връщат от другите. За имотите не, Именно. да. Точно така, аз нямам други данъци. Но тъй като с неговата карта плащаме, и т.е. за него се касае. Но по-интересно ме откъде ще разберат колко пари е плащал през посттерминал. Трябва да извлечение от банката ли? Това ми е интересно. Какви документи да приготвим? Явно те имат, да, разбрах да. Те по принцип, когато има някаква такава промяна и нещо ново, нали, ще става, имат някакви разяснения там, нали, обяснения, разяснения. Точното им е идеята, нали, да го попитам, Какви точно документи няма да трябва? е при него, ами при неговите колеги, защото той Именно. се занимава с проверки на ДДС-та и такива работи. Да каже какви документи трябва да си приготвим и не да отида там и да се обърна пак наново за някакви документи и прочие и прочие. Защото обикновено, като стигнеш до някоя институция, никога не остава само с едно ходене. Ма никога. Да. Чакай се да Което, нали, защото в случая трябва да отиде и съпруга ми, той пък хич не му се ходи и тъй. на посттерминал. Добре, Краски. Аз да ти кажа само, че явно ти си била доста ангаже, защото си нямала време нали, да отвориш имейлите. Имейлите от предната седмица. Нали, каза, не си ги отваряла. Не знам, мисля, че същия ден ги отворих не знам. Добре, защото ти пратих, напомняш ти имейл, нали, за таксата. Разбрах за какво ми Да. говори. И викам, чакай сега ще подсетя, защото видях, че си Защото, да, ангаже навсякъде и викам, айде, Красто. утре ще ги наредя. Нямаш проблем, не е някакъв проблем, просто Забравила съм, сериозно. си ангаже, да. Включила съм тотално. Нищо. Важното е... Деца шегуваме, понеже сега на работа на мъжа ми, нали, на мъжа ми, на сина ми,
говорим с психоложката и вика ми, нали, той две неща едновременно не може да прави. Викам се накъла, той майка му не може да прави две неща едновременно, тъй че не иска от мен да прави две неща едновременно. Не, в никакъв случай. То сега няма да сме Наполеон, молеца, Бонапарт. Е, Аз не правя толкова много неща, нали, някои хора са много велики, аз казвам, че не съм. Какво добре, беше? значи, каквото да... Ешко и Комалиса, тя не знаела много хитринки, той знала само три. Аз съм от Ешко, само три хитринки. Да. Неща повече да правя. Добре, значи като нещо има разяснение от страна на напад, Да. ще ти пратя каквото ми там намери съпруга и така нататък, дано да има. Ще има там. При тях те са почнали да приемат годишните декларации, мисля, че са почнали да ги приемат. Годишните декларации, ама те ги приемат до май месец, до март. Да, има нещо друго, че аз подавам си годишна декларация, защото нали, имам и други доходи. Значи, след кога беше? След 1 март ли беше? Те са вашите до май, мисля. Да, защото, знаеш ли защо? Защото сега до края на януари фирмите подават декларации, нали, освен за трудовите договори, за Ела да видиш договори. на 29 и 30 март, лудница. Така. И значи, тези неща после се отразяват в данъчната сметка нали, на всеки един и в годишната данъчна декларация. Така че ти, когато след март месец отидеш да си подадеш декларацията онлайн, там вече ще ти са отбелязани всички доходи по трудови, нетрудови, всякакви. Да. Трябва да видя срока, точно така срока И до аз кога за това го подавам декларацията, когато е... ти онлайн подаваш, ама Не, март подавам. Март. Не, ама онлайн, защото имаш електронен подпис, нали? Не, нямам електронен подпис. Нямам, ти можеш да я подадеш без електронен подпис. Аха. С твоя ПИК, нали, с кода, който имаш, нали, НАПа, може да се вземеш код, с който да подаваш декларации, без да имаш електронен подпис. ПИК. Пин ли, ПИК ли, кой там? Нещо такова. Да, ама може да се вземе. не сме му вземали такова нещо. Може да се вземе от НАПа такъв ПИК-пин. Не може друг, нали, трябва лично да се вземеш, не може някой друг. Въпросът е, че с него можеш да влизаш в сайта на НАПа, може да си проверяваш даже пенсионните фондове, може да си проверяваш данъците, дали са ти много работи и да си подаваш декларация онлайн. Тази връзка, я ми кажи, мъжете на колко години се пенсионират? Мъжете, тая година не съм гледала точно каква е цифрата, ама май 64 не беше ли? Така, добре да е 64 и колко години стаж, ако нямаш достатъчно стаж, какво става? Ако нямаш или едното, или другото, работиш до 67. Тоест, сега, тъй като тази година съпруга ми ще навърши 64, но има 30 години стаж. Те искат 39. Аз знам, че няма достатъчно наясно. Трябва да работи до 67, да. Не, дори да не работи, приемаме хипотетично, че няма да работи до 67, но чак тогава ще получи някаква пенсия, нали? Няма смисъл сега да дава никакви документи. Да. А този, който има стаж, много, а пък няма годините, като наближи 1 година преди пенсиониране, не може да се пенсионира. Да. Много колежки така направиха, да. Ние сме в обратния вариант. Мъжа ми има 30 години, а тя иска 39. Да. Но ще навърши 64. Значи той сега в момента е назначен за личен асистент на сина ми на 5 часа. Да. А води ли му за цял работен ден или не? 5 часа. Той не е цял. Аз знам, че не е цял. За Едно време
Едно време, дори да работиш на 4 часа, се водиха като цяло. Аз така бях. Но после го спряха това нещо. И сега Яско се води на 4 часа и му се води половин година, ама на Иван като е на 5, какво му се води? Осигурителен стаж, не знам, значи 5 часа на ден. За колко осигурителен час са брои, нали? Ще Аз малко питам, не не знам. ги разбирам осигурителни и тем подобни. Искам да кажа, Има разлика, да, има. Има. значи той де факто... Тъй ли иначе той не може ги направи душо и трябва да Именно до 67 при всички случаи трябва да бъде. Да. Разбрах. Аз си го давам си сметка, ама исках някой друг да го потвърди, освен мене. Да, аз имам даже Аз съм наясно. една позната, която в момента тя работи като учител, но преди е ходила в чужбина, нали, да гледа възрастни хора, нам си какво няма стаж и сега работи, до 67. Не бе, няма проблеми, просто исках да се уверя, че това, което аз си мисля, е точно така. Да. И то е така. Да. Разбрах. Това и за жените ли е до 67? Да, тя е жена, да. Тя е, жена ще И при работи. жените е до 67, като нямаш стаж, нали? Да. Защото и аз няма да имам стаж. Да, бе, Да се тя си знам. работи, да. Тя си работи. Добре. Благодаря много за информацията. Нищо. Айде, лека вечер. Насреща сме, да. Стана 7, отивам да приготвяме манджата. Отивай и ме чакат. Така краски, добре. Айде, Хайде, лека. поздрави, живи, здрави. Благодаря, чао. Чао.